Здравейте, казвам се Мартин Малинов и сме тук на терена на It Goes on All Fours, преведено на български на 4 крака. Намираме се в гората на Кремиковци, точно под Кремиковския манастир там и ще сме тук 10 на дни. Днеска ни е първият ден, който влизаме вече към нощни снимки. Снимаме чудовището днеска за пръв път и доста екшън. В момента тук ни е главният екип, снима последната сцена от филма и имаме втори екип ето там, ще снима други интересни кадри. Изпряхме гората в Кремиковци поради голямото разнообразие различни дървета, които има тук. И в тази гора снимаме реално 4 различни гори. Едната игра е Колорадо, другата игра е Родопите, трета игра е съвсем различна гора, която не казваме къде е. Но хубавото е, че ето от една страна имаме борове и зелени дървета, там имаме доста мъртви дървета, отворени пространства, където снимахме ритуалната сцена. Hi, I'm Amber Lily Butterworth. I'm an actress. I play Kaya in the film. It's my first time in Bulgaria. I don't usually look like this, but it's been great days out here. We're having so much fun. It's scary, but in the best way. Hello, my name is Eric V. Lund. I'm the director of It Goes on All Fours, and I'm from Park City, Utah. This is my first time in Bulgaria, actually. I've only been here for like a grand total of 15 days, but been loving it so far. We just finished up shooting the ending of our film, so can't tell you too much about it. Don't want to give you reasons not to come see it, so I can tell you this. We've got bodies, we've got skinwalkers, so come out if you're interested in any of that sort of stuff. Благодаря, че дойдохте на ден 5 от 18. Нас ни очакват още 10 на дни и ви очаквам вас на премиерата на It Goes on All Fours. Може да следите проекта в нашите социални мрежи, в Instagram на MBM Productions, сайта ни mbmproductions.com и скоро се надяваме и по кината.